Добър вечер и здравейте на всички фен-футболни маняци. Време е за фен-батъл номер 18. А при мен на гости са ми Владимир Петьов, който е вече двукратен победител, гонещ трета поредна победа. И неговият опонент тази вечер е дебютантът Киро Димитров. Здравейте, момчета, чуваме ли се? Здравейте, чуваме се. Супер, супер. Как сте, момчета? Заредени максимално. Очакване на 18-я кръг. Предвид на трупаната програма сме заредени. Добре. Кире, представи се на аудиторията. Ти си нов участник. Какво имаш да кажеш за този? Аз съм дебютант през този сезон. Гледал съм английското първенство от 10 години, ако не и повече. Имам представа за футболисти, играчи. Биш футболист съм. И това е цяло. Супер, Кире. А колко време играеш в Ентри горе-долу? От тази година за първи път. Ага, ти самия сезон си дебютант. Супер. Да. Добре. Всички, Влади, теб няма да представяме. Ти разгроми водещия миналия кръг, така че всички те знаем като палача на фен-баталите. Добре. Както че си победител в миналия кръг, предлагам направо да започнем към твой отбор. Би ли ни шернал екран да видим какво си подготвил? Един момент. Вижда ли се вече? Да. Добре. Ами, много набързо, миналия кръг, това, което виждате, беше състава ми. Имам 58 точки. Доста добре. Да, признавам се тогава, че, както казах, направих смяна, която сега, между другото, съжалявам. Именно Кевин Де Бройне го махнах на място на Салах. Ти нямаше как да знаеш, между другото, че... Ами да. Да, така че другите играчи, които имам, са си почти редовни във всеки един кръг, с малки изключения, и за преминем по-нататък, набързо мога да кажа само, че единствено се радвам, че Лунстрам направи повече точки, който признавам си не го очаквах, а пък се разочаровах от резултата между Лестер и Норич. Но предполагам всеки един, който е използвал Варди като капитан, така че нищо ново не казвам. Това е общо взето накратко. Това е за отборът и от миналия кръг. Да. А какво си ни подготвил за предстоящия кръг? Предстоящия кръг? Само един момент да видя дали ще зареда. Предполагам, обикновено не винаги се взима решение. Ами да. Петър вечер, така че предполагам, че ще претърпят промени, да? Със сигурност 100%, даже повече от една е възможна. Това е състава, който виждате в момента. Така изглежда. На вратата Ру Патрисио. До миналия кръг имах Райан от Брайтън. Просто този кръг мисля, че не знам, залага малко повече на разнообразие. Не всеки път едни и същи играчи да имам. В защита съм заложил на тази четворка, обаче тук със сигурност ще претърпи тя промени, като най-вероятно ще махна от титулярния състав защитника на Лестър, тъй като си мисля все пак, че това ще бъде доста труден матч за тях като гости. Пък и честно да си кажа, трима играчи от Лестър в състава ми ще ми дойде, както се казва, тумъч, нали? А и гледах статистиката, която казва, че всъщност този сезон, не знам дали хората са забелязали, но до сега факта Лестър да се втория, именно защото поне 8 или 10 кръга имаха, да кажем, не е чак толкова претенциозни съперници, а пък по-рано, когато са играли с някой от традиционната шестица, имат само загуби. Да не изреждам отборите, нали? Ливърпул, Манчестър Юнайтед. Отборите от традиционната шестица те претърпяха загуби от всичките. Да, да. Така че, както казах, за момента защитната ми линия е така, но дотре ще има промени. Халфовата линия, мисля, че на този етап надали ще има промени. Със сигурност ще си остава и Де Бройне и Сон. Мадисън се чуда, но за момента просто не знам с кой бих могъл да го смена. Пък и а ти си върнал Де Бройне на място на Салах? Да, да. Махнах си Салах, тъй като той няма и да играе все пак. И си върнах Де Бройне, защото... Един трансфер ли имаш, извиняй, че те прекъсвам? Да. Вече го направих реално, така че от тук нататък... Ще е минус, да. Ми ще е минус, да. Затова ти казвам, че се чуда Мадисън дали въобще да го махам. Пък и той
млад играч, добър, нищо не се знае, може пък и да направи нещо срещу Манчестър Сити. Да, да, изпълнява и статичните, нали? Той винаги е обект. Именно, пък и стила на Лестър, който Брендан Роджерс в момента проповядва, е точно такъв, че те играят на контратаки, а ние до момента виждаме в доста от мачовете в, да кажем, дербита в Англия, Манчестър Сити точно от това си пати най-много от контратаките на гостуващия отбор, или няма значение, те ако са гостуващ отбор. И затова си мисля, че пък в крайна сметка може пък Мадисън да се окаже добър ход. Така че може да си остане на мястото до утре. В нападение имам Варди, Рашфорд и Мусе от Шефилд. Като тук също така мисля, че ще има някаква промяна. Но пък тя, как да кажа, може би просто ще остава Мусе игра с дама нападатели, пък на негово място ще вкарам или друг защитник, както карах, или още някой в халфовата линия. Това не съм го решил. За момента това е става, който набързо направих преди няколко часа. Mm-hmm. Като, както казвам, нали, ще претърпи промени. Виждате резервната скамейка. Не, че има някакво голямо значение. Ще имат възможност зрителите да видят, нали, крайните ви състави утре, като прочитат статията вече. Ми изглежда доста добре. Аз харесвам и, че Мейсън Маунт си го бенчнал, защото и аз мисля да направя също конкретно за себе си. Точно срещу Тотнам не знам какво би... Може и да избухне, но не е риск, който съм готов да поема точно този кандидат. Нищо не се знае, английска висша лига е това. Да, да. Иначе да се върна на темата, като цяло и аз съм напълно за Лестър, защото стила, който, както ти каза, изпълняват при Брендан Роджерс, могат да се възползват перфектно от слабостта на Сити да... в момента, в който те са без топка, защото те са абсолютно покъртителни, когато са без топка Сити този сезон и наистина много зле, да. И статистиката го показва. Добре, Влади, супер, благодарим ти за обстойния анализ. Кире, да преминем направо към тебе. Били ли шер на векан? Да видим ти какво си ни подготвил, как се представи миналия кръг? Момент, само да от миналия кръг да видя отбора. Mm-hmm. Миналия кръг съм с 65 точки. Но супер. Гоитаме извади в последния матч с тези 8 точки, които има. Като цяло отбора, на който съм заложил за 18-ти кръг, е същият, с изключение на Андро Робъртсън, който знаете, че няма да играе. Mm-hmm. Ето го и състава. На вратата отново Гоита, който се надявам пак да направи поне 10 спасявания на Касъл. Този матч ще се заключи, сега мога да кажа. Мартин Кели, единствен играч, който се чудех дали да го сменявам, но тъй като през този сезон аз правя супер много трансфери и съм загубил страшно много точки само от това нещо, реших да не правя повече никакви трансфери, да заложа на този състав. На мястото на Андрю Робъртсън съм взел Урие от Тотнам, който се надявам да направи нещо срещу Челси. Суйончи, Лундстрам, който не е сменяван откакто съм започнал да играя. Кевин Дебройне, който се надявам на гол и асистенция срещу отбора на Лестър. Сон и Мадисън в халфата линия. В нападението много се чудех кой да избера за капитан най-вече. Между Варди и Рул Хименес, но се справях на Хименес, защото матч срещу Норич не е толкова тежък и се надявам да отбележи поне гол. Mm-hmm. За Ебрахъм той ми е една алтернатива, така да го кажа, тъй като няма друг нападател за мен, който да сложа на тази позиция. И всички знаем, за Варди, отново не изменя. В резервите Андрю Робъртсън, който няма да участва, Мартин, който го бях взел от два кръга и се представи прилично. Пулишич и Кантуел, който не го и пуска почти, и се стои там на скамейката. Изглежда супер, между другото. За Хименес днеска в подкаста Петър Виденов и нашия първенец за месец ноември. Таню казаха няколко думи за Хименес. Аз съм абсолютно за такива диференшали да се слагат капитани. Изглежда много, много готино и
лично мога да те поздравя за избора, защото аз също, аз не харесвам да, нали, то си личи от резултатите ми, но не харесвам да се залага на необичайните заподозряни, нали, в групата Де Бройне, Салах, Мане, Варди. Но все пак, когато се случва да има такива мачове, хубаво да има диференшал, на който да разчиташ, и супер си се спрял. Надявам се да ти е, да ти е печелив диференшал и ще видим. Ще видим. Норич, по принцип, аз от този мач най-малкото очаквам и доста голове, така че да нови Химене се замесен повечето от тях. Добре, момчета. Да. Супер. Благодаря ти, Кирен. Вече мога да спреш да ни шерваш. Направо ще мина към въпросите, защото и времето ни напредна. Влади, да започнем с тебе. Въпрос номер едно е: играч над 8 милиона, който според теб ще направи най-много точки. Играч над 8 милиона, който мисля, че ще се представи добре на ниво, този път залагам на Хюн Минсон от Тотнам, тъй като гледах между другото и статистика, проучвах. Дори преди Мауриньо и след, той е, как да кажа, един от най-добре и постоянно на ниво представящите се, и то когато Тотнам са домакини. Пък и гледах също така стари мачове срещу Челси, мисля, че той се представя доста добре, има голове, има асистенции срещу Челси, така че не съм безразличен отбор, както се казва на жаргонен език, затова залагам на него. Добре, супер избор. Кире, ти какво мислиш по въпроса? За играч на 8 милиона ще заложа на Рашфорд, тъй като в последните мачове, които съм гледал, 5-те мача, има може би 3 гола и 2 асистенции. И все пак играят срещу Уотфорд, които са 20-ти. Предполагам, мисля, че така беше. Да, да, да. Близкото. И се надявам Рашфорд и Юнайтед да размажат Уотфорд. Аз също се пожелавам, защото и на мен лично даже и ми е капитан. Добре, момчета. Кире, този път ще започнем въпрос номер 2 с тебе. Играч под 8 милиона с най-много точки. Мога ли да кажа от моя отбор? Или? Естествено, да. Ще заложа на Рио Хименес. Тази обратна психология ми е добре позната. Под 8 милиона, тъй като все пак съм сложил и за капитан. И се надявам да направи нещо. Добре. Хубаво, Влади, ти? Ами аз отново мисля, че ще изненадам всички, като кажа едно предположение. Аз ще заложа на Калвърт Люйн от Евертън, който смятам, че ще се отличи с нещо срещу Арсенал. Общо взето това е. Тук отново залагам малко по-така на не някаква лойка, по-скоро на късмет. Диференшал изненадата, да. Тя ти помогна миналите фенбатали. До тук си супер, така че дай Боже да продължиш серията. Да, и той все пак е във форма Калвърт-Люин. Днеска Юлиан си говорихме точно по този въпрос. Той се чуеше между него и Нил Мопе. Реално не знам дали вие знаете. Дънкан Фъргюсън му е бил специален личен треньор на него и на другите нападатели в академията, така че те се познават отлично. Добре. Да. Още един въпрос тогава към тебе, Влади. Играч от 8, т.е. над 8 милиона, който обаче да направи нищо, който да ни разочарова този кръг. Тук отново ще изненадам и вас и себе си с това предположение. Мислех го днес и с оглед, като видях кой с кой горе-долу играе, взех решение, че играча, който според мен нищо няма да направи, пък струва доста пари, това е Никола Пепе от Арсенал. Добре, окей. Добре, аз нямам, не мога да, никой няма как да знае с каква схема реално ще излязат Арсенал. Все пак картета го обявиха при по-малко 2 часа. Няма как да знаеме какво ще се случи там. Добре, супер. Кира, ти какво ще ни кажеш по въпроса? Ами, тъй като Арсенал са много зле през този сезон, аз ще заложа на Александър Лаказет. Той е, може би, около 10 милиона е в фентазито. Да. Така че... Ами, нямам представа и колко. Аз лично съм гледал доста мачове на Арсенал и мога да кажа, че с нищо не впечатляват. Единственият играч, който се отличава в състава на Арсенал, това е Обама Янг. И за мен играч, който се представи зле, е Александър Лаказет. Добре, супер. И даже той в предишните 2 мача оставаше, въпреки че при около 3 кръга, ако не се лъжа, аз даже тогава го имах в състава си. Той даже вкара и гол впоследствие, после 2 мача подред стана резерва, което беше супер странното решение.
Ще видим, ще видим. Жалко наистина за отбор като Арсенал, не сме свикнали да гледаме там, но надяваме се, че има си ръководни фактори, ще си погледнат и ще си напишат домашното. Добре, момчета. Бързо с това може да приключим, но имаме все още около 4-5 минутки да ми кажете по една прогноза за така важния матч на кръга, ако мога да го откроя, Манчестър Сити и Лестър. Кире, ти какво мислиш за този матч? Как ще приключим? Надявам се да стане хубаво дерби и голове. И най-вече играчите, които имаме, да се отчитат с нещо. 2-2 на точен резултат. 2-2. Добре, окей. Супер. Това няма да ви донесе точки, само да ти кажа. Гол майстор да казвам ли? Ми, може да кажеш. Може да кажеш. И, не. Ще кажа Кевин Де Бройне. Mm-hmm. Гол и асистенция. И Жезус. Обикайното. Да. А за Лестър ще заложа на Варди. Да. Който си е и техният таран. Супер, добре. Влади, ти какво мислиш за този двобой? Аз, преди да кажа точно прогноза, исках точно това да кажа, което и одеве загаднах, че точно в този момент ще се види дали всъщност Лестър с този сезон са наистина много добри и впечатляващи при Брендан Роджерс, или просто до сега са имали късмета да играят с по-непретенциозни отбори. И това класирането се дължи просто на някаква случайност и на все пак добра игра, но не срещу толкова добри отбори. Но въпреки всичко, ще заложа на, ако трябва да кажа точен резултат, 3-1 за Манчестър Сити. Mm-hmm. Не мога да гадая голмайстор и това не съм никога бил добър в него, но все пак си мисля, че Лестър няма да са най-отчаиващите или въобще да са някакви много зле на Етихад, но все пак си мисля, че класата на Сити ще си каже думата и те ще поведат. Добре. Аз ще кажа и аз една прогноза за финал. Казвам скромното 1-0 за Сити. Надали ще стане, но помня как свърши миналия сезон матч. Аз тогава доста плаках на този матч, но какво да се прави? Ще кажа пак 1-0. Според мен е двата отбора, макар че е абсолютно противно на очакванията, и двата отбора ще търсят победа, защото изостават с двуцифрен брой точки от Ливърпул, така че ще търсят победа със сигурност, но ще кажа 1-0. За хубав финал така. Добре, момчета, благодаря ви още един път. Нетърпение очаквам утрешния ден. Не само заради назначението на Артета. Просто искам да видя дали пак ще могат да се купуват играчи от Арсенал. Чисто любопитство е за мене. Ще е най-интересното за утрешния ден за мене. И ви пожелавам искрен успех и на двамата и по-добре да спечеля. Мерси, успех и на вас. Хубаво. Тогава приключихме фен батъла. Желая ви хубава и спокойна вечер и весели празници. Лека вечер. Мерси на вас също желая. Чао.